20 000 мъченици, изгорени в Никомидия. Когато Максимиян се върнал с победа от война с етиопените и пожелал да принесе благодарствени жертви на идолите, той изпратил навсякъде заповед да се съберат хората в Никомидия, за да се поклонят на езическите богове. Антим, епископ Никомидийски, като чул за тази заповед, събрал в църквата всички християни и цяла нощ срещу Рождество Христово служил всенощно бдение и света литургия и поучавал народа на Христовата вяра. Като узнал това, Максимиян заповядал да натрупат от всички страни около голямата църква сухи пръчки и храсти и като ги подпалят, да изгорят всички християни, които се намират вътре. Щом това станало известно на епископа, той побързал да кръсти оглашените и като завършил божествената литургия, причастил със светите тайни всички християни. Това станало в 302 година. С това страшно събитие бил поставен венец на най-жестоко гонение против християните, което продължило 10 години и се свършило едва с възцаряването на император Константин.